5 на 0. Да, факт е, че още в понеделник си говорихме, че тогава говорихме доста за националите. Как успяхме да говорим след 0 на 0 с Люксембург толкова много и си казахме, айде в петък вече ще говорим за и си казахме, айде, за лески ЦСКА, че не ни остава време в понеделник, ще си говорим за дербито, обаче налага се пак. Малко подмина така, малко факт е, вторник вечер бушуваше. Ема днеска ни подгряха пак юношите. Да, но някакси едно е да бяхме в сряда говорили, сега едно е в петък по-различно, наистина мина време. Но лошото е, че така реагират и в футболния съюз, примерно. И там си казват, айде, минаха 2-3 дни, кари едва ли са се събрали, едва ли са така са си казали, абе, що така, нали, факт е, че това е една от статистиките излязаха, но една от най-позорните загуби, защото изкараха се резултати от последните 20-25 години, но в тях имаме загуби от отбори, като от Испания, като почнеш на световното, Чехия, Швеция на европейското. Абе, това е на световно и на европейско първенство. Да, да, или да, матч, който те класира за световно. Класирал си се, да, факт. Тук говорим за Северна Ирландия, които с цялото ми уважение, Борото би се съгласил. Аз няма да кажа, защото всички знаят. Нали, а пък и това, което видяхме в Белфаст, беше някакъв любопитен микс от млади невръстни момчета. Половината отбор беше под 20 години. И няколко чичковци. Влязаха няколко ветерани. Един аз само ще попитам... 36 ни вкара и гол. Нашата пала команда, любопитен микс, от какво беше? От защото така, безхаберници както ги... в този матч. Точно да. Така. То не е микс, защото то не е от едиквоси. От едиквоси, а от един на сплав. Безхаберници. Значи от Северна Ирландия нямаш право да паднеш с 0 на 5. Просто нямаш... Ти ако си футболист, нямаш това право да го сториш. Трябва да направиш всичко възможно и някакси да пресечеш това, което се случва. Как да направиш какво възможно, като другият отбор е много по-добър от тебе? Не, не, напротив, другият отбор не е много по-добър от тебе. По-добър от тебе. Това е скандално. Той те е победил с 5 на 0. Не е един обикновен праволинеен отбор. Да, ама ние сме страшно слаб отбор, се оказва. И преди 50 години, нали? Едно и също. И общо взето играят с много голямо желание хората, нали? Извиняйте, на почивката излежаха като Манчестър Сити, бе, хора. Нашите бяха толкова зле. Аз се чуих дали не са пияни. Толкова зле бяха, че излежаха като пияни. Те не пият, ама не е там въпрос. Какво не правят? Дръннали, ми не пият. И аз съм сигурен, че не пият... Кво? Аулин? Не, бе, те най-вероятно и северно ирландците дръмват. Така, и, според мен те уния... Стара традиция на британския футбол. Уния и там могат да ни сложат петици. Да, но ето, Борото го каза, бе. Борото го каза. Излизат и с желание, с такова желание, с такова себе раздаване. Пълни трибуни, окей. Защо излязаха без желание? Нали, в Пловдив имаше пълни трибуни. Започва се от желанието и ние това го говорихме миналия път. Защо Валю Антов бил казал, нашата работа сега е само преди всичко да се борим, да сме на 100% да се раздаваме. Нещо, което ви казах, че трябва да е даденост, но те го смятат за някакво постижение. Сега и това го нямаше. Ние сме зле на футбол, това е най-голямата трагедия. Ние от години се мотивираме само, треньорите спряха да се треньорят, са мотиватори. Ние футбол не играем, бе, хора. Вижте, да, но това важи, когато играем игра. Срещу някакви хора, които играят футбол. Истината, а тия от Северна Ирландия... Ние лъжим футбола, бе. Ние затова не е, то не е такова и клубния футбол и националния. Ние се опитваме нещо да излъжим. Ако мога да стане, да биеме там един на нула, нещо да направим. Това е проблема. Никой не мисли за играта. Защото това, което беше на терена на стадиона в Белфаст, това беше скандално. Аз даже оня ден ми хрумна, ако си спомняте, ми писах веднага на полувремето, че очаквах да почнем днеска с една много известна песен на Бони М от 70-те години. Белфаст се казваше. Защото това остава, според мен, едно от най-срамните петна в историята на българския футбол. Те толкова много със сигурност. Това е от най-срамните. Е... Защото тук наистина говорим за отбор, който от сега не мога сравняваш Испания и Швеция. 5-0 да те направят, те ги направиха на маймуни. Те просто те не знаеха къде са. И аз си задавам въпроса персонално, как всеки един от футболистите би оценил, тия, които играха, би оценил своята игра. Персонално, знаеш ли какво подозирам, че персонално ще кажат, колкото може по-бързо трябва да го забравим тоя матч. Ние не трябва да си спомним за това нещо. Напротив, тоя матч трябва да си го спомняте много ясно и то цял живот да си го спомняте, защото когато друг път националният отбор е падал,
отстойностни съперници, винаги сме били склонни до някаква степен да изолираме от голямата вина футболистите. Казваме, те са продукт на цялото това поколение, на ситуацията, която е на безхаберието в целия футбол. Обаче специално тия футболисти, специално този отбор сме го видяли, че когато иска, може. Защо не искаше сега е въпросът? Може, Явка, може срещу по-посредствени отбори. Бе. Нашия футбол е потънал просто. По-посредствено този отбор няма. Да, ма от време на време го правят това. Даже не го правят и постоянно. Този бол беше от деца. 2005-2006 набор бяха повече от половината. Точно така. Те бяха под младежка възраст. Те са на юношеска възраст. А и ние може би сме малко наивници, защото като говорихме за... Някакви чичаци. Да, като говорихме за матча с Люксембург. Да. От екзитъра ни вкара гол. Са екзитър е Куртово Конара, бе, хора. Ти представиш си, те играят по някакви такива отбори. На Куртово Конара си богато се. Не, това има някакъв прак на сериозност, нали, след което си казваш, това наистина не е сериозно. Трябваше да го предвидим това нещо. Аз до някъде го предвидих, ама то мисля, че и не само аз в прогнозите си. Бе, ние, извинявай, на пълен стадион не можахме да бием Люксембург. Да. Остави друго, не можахме гол да им вкараме. Аре да кажеш, те да вкарат някой случайен гол. Поне срещу тези бяхме добре в Пловдив. Нямаше положение за гол. Срещу тези играхме прилично в Пловдив. Прилично. Аз доживях да ми се смеят из интернет, ме разнасят 3 дена българските фенове, затова съм прогнозирал победа за България. До там сме докарали нашите фенове да се смеят, че няма съм прогнозирал победа за нашите. До такава степен всичко е изкривено и изродено. До такава степен ни докараха, че дори аз, където се вълнувам от националния отбор, както се помня, не можах да се ядосам на този матч. Разбирате ли? До втория гол нещо там стана ми криво. След това дори ми мина. Още преди края на матча ми мина. До такава степен. Значи тъкмо са предизвикали някаква емоция. Връщат ти емоцията. Успяха да напълнат стадиона. И до толкова тази емоция много лесно се губи с това безхаберие. Направо се чуда на тия хора какви са им ценностите, какви са им идеалите, какви са им амбициите в този живот. И започвам да си мисля, че единствените амбиции са просто да отидат някъде да изкарват някакви парички там. Колкото може, повече от средностатистическия отруден българин. Доста и това е. Ама някакви идеали от сорта на това, че ти представляваш България, че трябва да си някакъв пример за това, че си публична личност, спортист. Преди 23 години. Как ще свършило е? Свърши бе, Явка. Свършило е тука. Не, за тука говорим. Преди 20-30 години свърши. Числиме се, че сме като част от някаква цивилизация. Изяваме пример, опитваме се да взаимодействаме с хората, които се развиват доста повече от нас. Това и най-ме кеф и оправданието, каквото ни е обществото, такъв ни е футбола. Замислите ли се обаче как нашето общество, давам ви един пример, такъв от ежедневието на нашето общество. Преди 20-ти години, 20-25 години, като се качиш на градския транспорт тук в София, имаше едни такива случки, дето висяхме по вратите, като на индийски влак. Рейсовете ги чакаш по половин час. Ама то по твое време ти не знаеш кое е. Не, аз знам какво е, защото съм бил. Но най-неусетно, тия неща вече ги няма. Имаш си нормален градски транспорт, имаш метро, имаш неща, както цивилизовано да се предвиждаш в София. Може да се предвидиш с такси, с кола, задръстване, това мова, обаче ти си в колата. Неусетно това нещо еволюира, напредваме. А футбола междувременно, ако искате в ония години да се върнем, в ония години още се сравнявахме с най-добрите. И ни беше яд и се ядосвахме, че падаме от испански, от английски, от германски отбори. Днес, сега още по-назад върви футбола. Днес, така че дай с обществото да не се оправдаваме. 15 годишните пада с 9-0. Хора, които са гледали матча, ми казаха, че реалният резултат е 19-0 от Испания. 9-0. Това вече не е футболен резултат. Той не е срамен, не е кошмарен, той не е футболен резултат. Сега ще видим тази гордост. Малко покритие имаме от цялата работа. 9-0, бе, хора. То не беше много отдавна женския хокейен отбор на България, която постави световен рекорд на време. Това е първото ниво, или под тях там. У 14 има ли, не знам. Там са един от първите ни. Това не вече имат национални. Не, национални не. Тези хора... 15, 17, 19 и 21. Тези юнаци, както ето го кадри от мача, тези юнаци, както ги нарича Ники, след някоя друга година те ще са най-добрите, които ще дойдат да искат да играят в българските отбори. И пак ще се питаме защо играят чужденци и защо са по-грамотни. Да, ама знаеш ли, че се питаме само ние имам чувството. Защото, ако искате да си дадем няколко примера. Благодаря ти за тази тема. Може и да засегна някой, ще се опитам по-дипломатично да такова, но аз вече го казах и миналия път.
останах с впечатлението наистина последната година, абе някаква така, ако паднеш горе от небето, така си бил в космоса една година и се върнеш, и ще така се чува от всекъде, че сме били в някаква възходяща линия вървял националния отбор. О, да. Някакво изкуствено напомпане и оказвам директно, съжалявам, много рядко го правя, но най-вече от националната телевизия, не знам защо, едно такова буквално помпане. Все едно помпаш дюшек, надуваема топка. Едно бодрашко такова поведение, как всичко е наред, как вървим в позитивна линия. След малко имаме едно изказване, ще припомним на Гонзо от 8 август миналата година, понеже все пак фена не е помни ги тези неща. Когато Георги Иванов каза, че до 2-3 години ще се оправиме, тогава сме били на 77-ма позиция в ранглистата на FIFA. Сега сме на 81-ва позиция. Тоест ние през тази една година падаме надолу. Но се създава някакво бодряшко настроение, че българския футбол върви във възходяща линия. И според мен Северна Ирландия просто изпълниха присъдата, която от дълго време се чакаше. Също го чух по телевизията. Да. Не, гледай ги неща. Не, остави това. И двата отбора играят в някакви светли. Независимо от загубата, това беше ден. Трябва да продължим тази възходяща линия. Коя да, възходяща? Кое, значи, да кое ти нямаш една победа, освен на Северна Ирландия от дома, от тия две години. И на Танзания. Танзания, не знам. Коемо е, значи, и се създава едно впечатление, едно такова. А всъщност, футболът ни е много зле, хора. Футболът ни е много зле. Клубния. Съгласен съм с вас, Томислав ли, кой го каза. Треньорите отдавна, те са ни мотиватори. Извинявам, сега утре Томаш и Генчев, основната им задача ще е да мотивират двата отбора за дербито. То това е. Какво да ги учиш? Лудогорец, поради високия си бюджет и понеже са завъртяли манивелата на коефициенти и това нататък и влизат всяка година с лесно стигат до групова фаза и благодарение на скъпи футболисти, които само те могат да си позволят. И това е. Всичко друго е надолу. В този отбор днес погледнах и им казах в сайта да напишат откъде си. Момчета от Левски, от ЦСКА, от Лудогорец, да. От Пловдивски футбол, от Варна, има от всякъде. Да, България да. Представя доста равностойно в тази селекция. Абе, това на тренировка не влиза. 9 гола, вижте какви детски гола им вкарат. Значи, година по две по-големи от тия хора играят, ще играят в Ел Класико, играят в национален Испания, не на юношеския. Година две, защото те излежат 7 деца. Нашия футбол е тотално изтръпнал и удушен и тия хора, които са начело на футбола по всичките нива, за мене не искат. Не искат и не могат да направят нещо различно. Според мен не могат. И са се влюбили, са се вкопчили в тия постове само и само да са там, за да си получават дозата от псевдовласт, която имат. А забележете, говорихме по-рано, 66-та година италианските национали, като се провалят на световното, какви крути мерки взимат? Взимат някакви мерки, които разтърсват целия футбол. Не допускат чужденци в тяхното първенство. После, ако искате в България, 70-та година, какво се случва след като нашите се провалят на световно първенство? От държавата, от най-високо ниво се опитват да... Добре, бе, може да е по-късно, може да е всяко, обаче на някой му пука. Разбираш ли? Тук я ора прав. Нещо се случва. Явор е много прав и ще кажа обаче, че има една малка разлика. Защото тогава цяла България се интересуваше от футбол. И това беше най-голямото удоволствие на хората. Говоря на нормалната, средната класа хора. Всички се интересуваха и затова беше толкова голямо и възмущението. Макар че всякът се замисля, ние тогава ние имахме първо прекрасен отбор тогава. Та затова може би, защото очакванията бяха големи. И тогава държавата просто, защото знаете как е сега спорта, държавата, там социализма си беше друго. Те са неразривно свързани. Нямаше как да не реагира. И те наистина реагираха. Нали? Тя беше... Боре, и утре ще дойдат 30 000 души на матч, а кината ще поставят рекорд за футболен, макар и романтичен филм. Пак хората много се интересуват от футбол. Да, бе, не имам мисъл. Само, че по никакъв начин никой не отговаря на интереси. Ние ако бяхме паднали 70-та година 5-0 от Северна Ирландия, интересувате, но ако може на стоп кадра да заражиме така. Извинявай, но и това оказваме за енти път. От тези тук, повече от половината, ако ги сложиш на Витушка и Патриарха да съдат на попа. Няма да цивилни, без екипи. Цивилни, да. Цивилни. Без екипи е така, по дънки. Не половината. 9 от 11 няма да ги познаеш. Няма да ги познаеш, съжалявам, че оказвам.
нали, момчета, да не се обиждат, кои ще са, няма да казвам кои са двамата, не че ги разпознат. Айде двамата да кажем, просто... Аз казвам двама. Аз казвам един... Кирчо ще го разпознаят, нали, и, ще му оттегла се една, че пак изпусна за спада. Аз добавям евентуално Филип Кръстев, евентуално. Да. Не, него ще го познаят. От там нататък потрес. Въпросът е следния. Тия момчета искат ли да бъдат популярни с футбола си? Не. Или искат просто да бъдат популярни? Значи националният отбор за тях е едно, да знам, някаква възможност, нали, да докара някой лев, национал, ама те па не печелят пари от премии, те взимат от повиквателно. Да го сложат... малки и тия пари. Не, бе, националният отбор има FC Vito, за да си уредат по-добър трансфер. Точно така. За това, за нищо друго не им играл трябва. Играл 10 мача в националния отбор. Естествено, за нищо не им трябва да можеш от Белгия, да нищо в Швейцария. Знаете, те и в България така стават трансферите, идва някакъв национална Гваделупе там, нали? Звездата. Идеята ми е следната. Такова 5 мача играл в Гваделупе, о, супер. Давам ви примери от преди 50-60 години. Мога да ви дам и по-пресни. Французите след като ги бихме 93-та, и германците след провала 2000-та година на европейското първенство, и англичаните след голямата суша, те пък ползват модела на германците, и младежките и юношеските национални отбори прокопсаха, че дори мъжкият национален отбор стигна до някакви финали. Още се опитва, да. Още излиза от криза. Мъжкият национален отбор на Англия. Мисълта ми е, че тия отбори, които са на световно равнище, те се усещат кога изостават и имат амбицията да се развиват. Ама и те дърпат. А на нашите им харесва това нещо. Ние ги знаем тия примери, то най-вероятно това се случва и в страни от нашия калибър. Но просто не се занимаваме сега, нали? Може би в Чехия това се е случило, в Полша. Вие четете ли между другото статията от Полша, която излезе, която е толкова обидно и толкова истинско, за съжаление. Кое е обидното като истинско? Не, това имам предвид. Жалко е за нас. Гледай как гледат на нас. И те използват думата, която аз съм си позволявал да използвам по смешище. Не, просто това е някой журналист, който може да си позволи да го напише, защото в Полша се чувства недосегаем. Тук в България кой ще си позволи да го напише това нещо? Тук вървим по възходяща линия. И... Значи ние не споменахме имената, ама то отбор има треньор Илиан Илиев. А Илиан Илиев има началник Георги Иванов Гонзо. Очевидно нищо не се променя. Резултатите са такива. Ако футболен клуб утре падне, ако падне Левски, че е виновен Аско Сираков. Ако падне ЦСКА, че го отнесе фондацията на ЦСКА. Че има там, кой да го отнесе. Има кой да го отнесе. Като пада националния отбор, там е шефа на футболния съюз, изпълкома неговите замети. Това е техния отбор. Това е лицето. Никой нищо от никъде. Аз не чух някой от футболния съюз да каже една дума. Значи на колежа, като се представя, прилича се и стъпанва всички. Така. След 5-0, па един не излезе да каже една дума, бе. Илиан Илиев смрънка нещо. Там и това беше. Това е някакъв потресаваш срам. Той пое отговорността. Какво да разбираме под това? Аз поем отговорността. Кой да поем? За Илиан, днеска четах някъде. Не мога да си спомня къде е, така минавайки с вентилатора по сайтовете. Някаква статия, че Илиан Илиев бил едва ли не необходимия грешник. Защо всички го нападали него? Та Илиан, според мен, от една година, откакто е начал, той се ползва с много добър медиен комфорт. По-добър от това, здраве. Аз за първи път за една година си позволих, преди мача още с Люксембург, да израза някакви такива съмнения, нали, относно селекцията, която е направил да играят. И вие сте били така. Аз не помня някой да е казал една дума срещу него. Напротив, всички сме единодушни, че той е един от най-добрите български треньори. Там му е мястото. Но сега не знам къде днеска беше излязло. Пак ето за това говоря. Той е във връзка с това възходящата линия. Те имат връзка тия неща. Сега защо да обвиняваме треньора? Хубаво, никой не го обвинява. Ама ние сме паднали 5-0. Няма как да не носи отговорност при положение, че отбор не излезе да като боксова круша. Как няма да носи отговорност? Ние не сме паднали. Ние сме... Давай явка. Той е нормално. Ние не сме паднали, ние сме пречукани. Защото ние от Швеция паднахме на европейското 2-6-та Португалия 5-0, нали? 5 ни бихме. Извинявай, ама ние играхме за Швеция. Ама не бяхме пречукани. С кой съдя играхме? Ние удряхме гредата, те ни вкарваха гол. Ние имахме положение, не влиза, че те вкарваха. Матча беше 100 годи приличен. Не е като за 5-0, но 5-0, да. Какви играчи бяха шведите, нали? Играхме прилично срещу Златан. Срещу Златан Ибрахимович. Ибрахимович, да. Тук никой не казва, ние бяхме пречукани. Това е най-стресиращото. И гледаме юношите, които не могат на центъра. Пас 9-0 и другите изпускат 9-10 гола. Ние сме тотално аут от всякъде. Тук няма очевидно никаква теория, методика на обучение. В школите за какво се случва? И пак любим въпрос, той има чужденци. Мен затова има чужденци. Аз искам да попитам, каква отговорност би поел изпълкома на Българския футболен съюз за това представяне? Защото това представяне, колкото и да е нестандартно за
националния отбор под ръководството на Илиян Илиев, поне бяха бойки в останалите мачове, то е симптоматично за представянето на националния отбор в последните 15 години поне. Та, изпълкома, който е символ на новата власт в футбола, новата власт в кавички, по какъв начин реагира на това нещо? Защото ако не реагира, значи всичко е точно. Няма нужда от някаква промяна, бе. То просто продължаваме да си падаме. То касае националния отбор. Как би трябвало да реагира? Значи единия начин е доволна тренера, който се прави навсякъде, което е глупаво. Това няма... Първо, никой в момента няма да се съгласи да стане национален тренер. Аз поне така си мисля. Другия вариант е какво да махне футболистите. Виж, то горе-долу, който и да дойдеш е същото. Не, аз питам какво трябва да се случи, за да проумеят тези иначе така отговорни господа в изпълкома на Футболния съюз, че начина по който се развива тая игра в България, от най-ниската точка, от децата на 6-7 години до най-високата точка на националния отбор, не става по този начин. Не става, защото ние произвеждаме... Първа ще се... Ние произвеждаме изгнила стока. Не го ли разбирате това нещо? Не бе, ние много добре го разбираме. Какво да се промени, че да не става всичко, това нещо? Как да променим всичко от, от начина на провеждане първенството за подготвителните групи до броя на отборите в А-група и лицензирания стадион? Всичко. Нова система се прави. А ние не правим някой нищо. Някой се нагърба и казва, като иска Гонзо да променя, това казва. Ако не може, се предава и идва следващия. От как се събират, как е календара на децата, за да не падат по 16 на 0 на 11 годишни деца, в такава разлика в класите, до броя на отборите в А-група. Някой идва и казва това правя. Имаше едни кандидати, те не спечелиха гласовете. Тези казаха, ще променим. Айде променете. Айде променете нещо. Не е номера да махнем треньора на тия клетни, те са ги били 9 гола. Защото тия клетни са произведени от много други треньори. Добре, от цялата система. Така е, ама той гледа сега, типа не мога да не го махнеш. Не, аз ще го махнем. Той човека си е замахан, сигурно, окей, жив и здрав. Ще дойде другия. Малко след една година играме с Испания, паче ни бият 9 на 0. Защото няма сме променили нищо в нашата система на действие. Айде да си припомним какво чухме на 8 август миналата година, 23-та година, значи преди година и колко 3 месеца горе да остават. Какво чухме от тогавашния спортен директор на националния отбор? Директор на националните отбори. В днешно време той е вече президент на Българския футболен съюз. С патос, с увереност, с тон да го чуем. Смятам, че ние в момента сме послали примерно една добра основа, от която сега можем да стартираме. Това нещо няма да стане веднага, но след 2-3 години България ще има резултати, които сега, не знам каква дата сме, 8-ми, интервюто си остава, ще си говорим след 3 години България къде ще бъде. Сега гледам примерно някакви коментари в някои журналисти, където нали, там... заради мача с Сърбия, което казах някои работи. Е, Гонзо, ние сме на 77-о място. Да, бе. Ще видим се 2 години къде сме. Се 3. Така че, примерно, поживем, повидим. Сега, 2-3 години още не са минали. Не се казва, поживем, повидим, ама... Година и половина, на средата сме. Да, по средата на пътя, доколкото знам, в момента сме на 81-о място, а най-вероятно те, нали, всеки месец се апдейтват, аз за другия месец... А, тия резултати не са отчетени. След 0 на 5 и 0 на 0 с Люксембург, според мен сме малко по-назад. И така сега, че не, ми е много любопитно, каква е тази основа, която е положена? Да. Ето я, 15 годишни, кой да основа, това ако не, те са основата. Да, те няма. Са били на 14 преди една година. От да, тях те няма, това е основа. Затова ви казах, друг национален арат, но няма. Говорейки за основа, аз пак ще се върна към един пример, ние сме го изтъквали тук в нашото студио, когато Шави си прекратяваше кариерата. И имаше най-различни артефакти от неговата кариера. И показаха една карта на Шави на 13 години, юноша в Ла Масия, на Барселона. И в тази карта имаше неговите показатели, ама най-различни показатели. От това как е на спринт на 30 метра, какъв му е дрибъл, какъв му е паса на късо разстояние, на дълго разстояние, ама удар с вътрешен, с външен, плюсове, минуси и така нататък. Как трябвало да стъпва по-правилно, как не тича достатъчно правилно. Това е на едно детенце на 12-13 години, му се води такава картотека и неговите показатели се следят как се променят в положителен аспект, негативен аспект, какво да се коригира и така нататък. Искам да ви попитам, колко от българските школи, 20 колко години по-късно, според вас са дори на това ниво? Четвърт век по-късно. Ще цитирам треньор от българската група, епичен диалог с хора от щаба и от клуба от миналата година.
как се казват те GPS или какви са, които им слагат потиси, да им мерят кой колко е тичал. Така. На въпроса той задава въпрос, казват му, ще оборудваме, който той задава въпрос за какво ми е това. Те му казват, ми най-малкото, за да видиш към 60-та минута, ако някой е спукал гума, да го смениш. Отговор е, за какво ми е това, като видя, че е пребледнел, ще го извада. Ние сме на това ниво това, явка. Това, дето го казвам. Не сме напреднали от това ниво, дето един човек ходеше с компютър и му излезе ироничния прякор лаптопа. Минаха 20 години от тогава, ние не сме мръднали много. Без да искам да противореча, защото е всичко, както казваш, но ще кажа, че преди 3 години в школата на Левски, когато беше Йончо Арсов, аз съм виждал с очите си тия неща. Сега не е във флашката вече и какво казваш? Няма я флашката и яйде. Стигам, мани тия циркове. Не става дума за това. Трябва да има последователност. Говорим за малките футболисти, не говорим за тия мали мъжете, там е ясно. Говорим за тия малките, които бяха 13, 14, 15, 16 годишни. Да, добре. И ако това е така, ама в продължение така на 8, 10, 12 години и същевременно тия футболисти на Левски в тази възраст имат реална конкуренция и всеки един матч на тях им е наистина такъв, че да се раздават на предела си. И ако тия футболисти си седат по отборите, си изграждат технически, тактически, личностно, възпитателно и така нататък, тогава може да има нещо. А когато, да кажем, даден футболист на Левски на 13 години играе един сезон силно, слабо, кажат му на следващата година, не ставаш момче, отиваш някъде друга, Славия, в Локо София, не знам къде. От ЦСКА минеш в Левски, от Левски минеш в Етър. Сдъвкват, изплюват, заминават. Това е положението. И чакаш ти да изграждаш личности, които да се противопоставят, да стиснат зъби и да играят с някакъв морал, с някакъв чест, с някаква издръжливост. Къде? При положение, че те даже нямат методиката и нямат ноу-хауто да изградат тия това хора чисто физически. Това е самата истина. Ами да. Те отстъпват. Да. Това нещо е, започваме. Те като уредиме, влезе един от тия юношите при мъжете, като отиде, като премине, ти го виждаш, че той е дете. Когато го пуснат някой 17 годишен в някакъв момент, спомняш си Томе с Тони Вутов на времето. Те като те вика страшен талант и действително, той е техника всичко. Той като влиза веднага викаше, той е малкия. Без да знаеш по това. Сега верно, той сега се налява вече. Те като го заведаха в Италия, къде беше в Удинезе ли го водиха, подписа. Хората се оплашиха, питаха това момче. Първо, хранили ли сте го, второ, виждал ли е гирички. Супер талант, взимат го. И тъй като добре, ние ще го нахраним както трябва, здравословно. Да, и той там заякна. И ще го запознаем с штангите и гиричките. Това са. Колко наши момчета отиват, ма вече късно, на 16-17 по чужбина, уж да се доразвият. Ма тия неща трябва да се развиват, откакто влезеш в пубертета. На 2-13 вече започват да се развиват тия физическите навици, хранителните навици, възстановителните навици. Европейски шампиони вече стават на 16, бе, за мъже и са тартори в Ел Класико на 16. Колко наши момчета отидоха и не могат. А забелязваме ли как, когато те са от малки навънка, тип Илия Груев, как успяват да се наложат? Когато си излязал от рано. Аз пак сега задам, значи, тъй като навлязахме, за... навлязахме айде в някакви... Да не казвам тежки приказки. Аз пак задам, ти го повдигна, ама се загледа в тия малките тук и си спря мисълта. Кой друг от последните 4 дни, от как се случи това, 3 дни с това, някъде чухте ли някой да дискутира, някъде да се разрази, защото ти каза на времето, аз не съм обърнал внимание, така щеше ми направи впечатление някъде да се разчепвата. Ти кажа право, аз не чух никъде и не прочетах нищо. Ти даде примера с соца, дълбокия соц там, началото на 70-те години, как е било и как едва ли не от партията си казали другарите, другари, така не може повече. Там бай Тошо е казал на някой, я виж там, пуснете нещо малко да ги стреснеме, да размърдаме блатото, да фърлиме камък. Тук, примерно, ето, започвам от нас, от медиите. Къде видяхте дискусия? То са подкастове, то са канали, предавания, какво ли не. Някъде някой да се вълнува. Подари крадеме, на другия ден направихме. Еми направихме, да е, като кажеш къде. Да. Ето окей, и ние сега за това и говорим. И ние, зад бе, две. Ама чай сега, ти медиите ни ги обвинявай, защото между другото от този матч дойде Дюши за националния отбор, защото е в седмицата, която играят дерби. Да, не, защото той е вързан, само да допълна, защото ако бушуват медиите, там горе на Бояна и там малко ще стане, нали, ако видят, че казват, бе, тук нещо стане напечено, виж, емнаха ни, дай нещо да видиме. Да...
подискутираме, да обсъдиме. Ма, те мислят, че днес ако вълна, треньора ще кажат на хората, че не ще се направили. То наистина трябва да се смени всичко. Цялата система на функциониране на българския футбол. Виж как се завъртаме в един кръг у магиоса, край. Не застига пак до точка нула. Това е, пак сме на нула. Пак като почнеш от бази, от стадиони, всичко инфраструктура, някъде... треньори на младежите, на юношите. Всичко, обучението на тия треньори, как някой чат пат излезе, пратихме го на обучение, там отиша от 2-3 седмици, какво научил? Научил и с това се изчерпва. Може да изглежда смешно, обаче то разбира се е невъзможно, защото ще ни свърлят. То футбол трябва да се рестартира просто в някакъв момент, да се каже, бе, 2 години няма да се играе футбол и започва да се... Не мога да стане, разбира се, това е глупост, което го казвам хипотетично. Не бе, да си джиткат. Те това правят. За това става дума, обаче резултата винаги един и същ. Защото като почнат да си джиткат, ето пак ще се борят утре за трите точки, а не за играта. Виж, че някой ще мисли за игра утре. А тия отдолу, дето ще идват, те ще участват в това джиткане по същия начин. И уния след тях пак, и уния след тях пак. Затова ти казвам, че това не, пак казвам, глупово звучи, нали, не може да се случи, но просто се закри за 2 години и да се започне от някаква база. Стоп. Защото ние, аз съм сигурен, че какъвто и отбор да извадиш, нали, от тия 15 годишните, от тия, които са на Левски, на ЦСКА, на Слави и на такова, няма падне 9-0. Сигурен съм това нещо. Бе, не е сигурно. Значи преди колко години беше, 2006, 2007, 2008, нещо такова, пада ми се да коментирам приятелски матч. Юношески отбори в Правец, Литекс беше срещу Барселона. Барселона беше воден от Серхи тогава, съотборника на Стоичков. Вътре имаше млади момчета, които още бяха неизвестни. Един от тях беше Мауро Икарди. Имаше още 2-3, които Делофело може би беше един от тях. Така, Литекс мисля, че успя да бие с 1-0. Матч равностоен, който играят едната посока, другата посока. Историята има много такива матчове. Говориме, че по това време все още, по някакъв начин, българските юноши поне успяваха на чисто физическо ниво, на ниво издръжливост, да се конкурират със своите връстници от най-високото ниво, което е, в случая беше Барселона. Нали така? Впоследствие тия от Литекс стигнаха до някъде, тия от Барселона до съвсем друго место. Но замислям се, че по това време в българските школи канеха хора, които да са с опит и да предават този опит тук. Говориме за специалисти от Холандия, говориме за специалисти от Франция, за специалисти от Германия. Левски имаше холандец, който направи... Деркси беше, как се казваше. Така. В последствие, мога да ви дам примери, без да цитирам точни хора, защото не е коректно, тъй като не мога да го докажа. Примери за това как се канят специалисти от чужбина да дават такъв за школите, наистина изтъкнати специалисти, на които обаче ти си спестиш паричките да им дадеш за целия престой тука и те нон-стоп да следят какво се случва, те ти идват на няколко седмици да проверяват, дават инструкциите, треньорите в България след това викат, какво ще го слушаш това, какво разбират? Да идва на няколко седмици, маните тази работа. Имаше португалски специалисти, които идваха тука и седяха постоянно. Треньорите тогава, българските, бяха решили, че португалският специалист им уронва авторитета пред децата тук, защото постоянно се бъркал на всеки тренировка. Естествено. Така. На Ганио Жокер не му трябва. Той си знае. Не знам. Ако искате да... Дайте, каме някои думи за дербито. Приказки, то не, че има някакви страшни събития около това. Ние си приказваме. Защото малко преливаме от пусто в празно, а и времето ни много притисна. Мани ги уния там. Пали уния си отворих устите. Е, това е. Давай сега тия пари плюят. Това ще отца. На власт имаш те, които и да са те, в клубове, в футболен съюз. За нас оценката ники е прав. Пари ги тия пари плюят там. Так на работа. Аз ако нещо не ми хареса, не го гледам. Както вижте, Глозо казва някои журналисти, дето така аз да им кажа. Това са някои журналисти, които не харесват това, което се случва. Те са виновни, защото не им хареса. Ние го правим, защото ни е много кеф да коментираме мачове, които береме срам. Да. И го отнасяме и ние на кразичкото. Много ни е кеф, страшно ни е готино. Дрея ми, който ще управлява футболния съюз, искам да имаме някакъв нормален футбол от деца до мъже. Па кой ще да го управлява? Но те се избиват, че всеки се е копчал там парите и властта.
Те трябва да знаят, че нас не ни дреме, който ще го управлява. Искаме някой, който да се справя. Искаме футбола да е някакъв повод за гордост, а не да е повод да ти се подиграват и да те мислят за кретен, ако ти случайно се интересуваш от български футбол. Ама до там са ни докарали. Така има хора, които просто се изолират, абстрахират се от понятието български футбол и си викат тия се ебати отпадъците, значи щом се занимават с това нещо. Да, бе, утре 30 хиляди и... души седят на стадиона. Утре и на нищо друго няма души... да отидат 30 хиляди души през няколко седмици. Но утре 30 хиляди души, ситуацията им е горе-долу като в оня филм на Николай Волев, Бог да го прости, да обичаш на инат. Да. Това е положението. Да. Защото те си обичат отборите, клубовете и утре ще напукнат цялата простотия, където е. И представяне дори на техните любими отбори в последно време, ще отидат и се надяват на положителни емоции. То емоциите ще ги има, но за едните ще са положителни, за другите ще са отрицателни. Ще видим за кои ще са. Даже го има варианта всичките да са ядосани накрая. Или по всички да са доволни, да кажем. Всички са доволни. Чак, па така ме съмнявам. Някои два на два с задни ножици и волета от всека. Ема, там път е яд, че после скаш. Добре, играхме, пак ме изтървахме. Ви, така, ние поведахме, ме ги изтървахме. Други че кажат, ние ги обърнахме и те ни изравниха. Знаеш да. Как? Всички доволни, нема след дербито. Но, пак, още сме живи. Щом това нещо продължава, а при положение, че имаше един сериозен отлив през годините на публика на това дерби, при положение, че имаше доста поводи в съвсем скорошни месеци и години да се изгонят хората от това дерби и някои хора целенасочено се опитваха да го направят от власти имащите. И пак утре всичките билети ще бъдат изхабени. Това е, както каза Ники, положителното. Да. То това държи футбола, бе. Аз не виждам кой знае какво мога да кажем. Да кажем, че днес имаше... Как са коефициентите? Гледам, че Божидар ги пуска. Левски е фаворитен. Е, Левски е ми нормален. Гледай сега, то тук се има и има класиране. И те сега най-елементарно тегат погледнат класирането. Едините на второ, другите на кое сте? На 12-то място. Бе, съвсем естествено да бъде така. Но трябва да ти кажа, че... Как се казва, идеалният момент... Чакай само да видим, Боте, Враца, как се, защото мога да не сме фаворитен. В друг случай, втория и 12-тия коефициентите ще бъдат различни. Ако не е това дерби, сега хората си дават сметки за тия работи. Да, сега, ако примерно 12-ти беше септември, 1,20, както е сега, или Локо София, 1,20. Ние, миналия път, доста чудихме защо не ни броят за живи букмейкерите преди мача Северни Ирландия и България. Да, мисля, че разбрахме. Да. Драстични в полза на Северни Ирландия. Разбрахме защо не ни броят за живи. А това, кое е най-интересно, че в навечерието на мача, т.е. часове преди мача, коефициент от 1,8 стигне 1,95 за Северна Ирландия. А най-смешното беше, че коефициентът да има над 2 гола и половина в този мач, беше 2,83. Знаете за какво става дума? А то си стана овъра 28-та минута. Без толкова грижи. 28-та минута. Е, о, извинявай. Да. Те са държани мъж. Абе, аз само да ви кажа, на ден така съм се смял. Той Ники го чува, но так си завозихме. И шофьор отпред нещо. Той явно хабер немаше. Викаме, ние с кой сърчихме 0 на 0, ама нещо сме паднали от някой път на 0. Викам, да бе. Но въобще, и то беше следващия ден вече. Да. И той вика, абе, какво да кажем, буриха се момчетата, буриха се, мал уния по-добри. И с това сложи капака. Те, вика, много се буриха момчетата, мал уния по-добри. Е, вика, браво, ето това е. С какво се а той не знаеше с кой се играли. Буриха се, вика, мал уния по-добри. Е, ви това е. Ще видим, понеделник цялото предаване ще за дерби, то е да видим какво ще стане. Дано да е за дербито. Аз само да кажа, че не познах, че ще биеме Северния, но познах съдията. Познах го, да, като ме разнасят за победата Атлюк Севикопа, не кажа, че познах съдята и ми трябваше една минута да ги преговорим кой не. Даже и Вара съм го познал, защото казах, че ще или Драганов, или Гидженов. Те един е главен, другия на Вар. Дано да имат нова работа. Утре не се занимаваме с тех понеделник. И двамата треньори демонстрираха самочувствие преди матча, и двамата демонстрираха, поне наглед, спокойствие. Лайт мотива на Сашо Томов беше, че в този матч трябва отбора му да се забавлява, защото това е матч, който все пак те изважда на най-голямата витрина в България. Опитва се по този начин да потуши каквото и напрежение би могло да има. На Генчев пък какъв му беше лайт мотива според вас? Бе, горе-долу същия и той бяха. Аз ги гледам много внимателно. Бяха обрани много и двамата. Много обрани, много предпазливи, абсолютно фейерплей, да го кажем това. Избегнаха каквито и да е нападки. Може да се нападат. Сега те, по-последно всичко друго, са
млади хора, горе-долу са връзници, те приятели, са захапали. Ако не са приятели, са добри познати най-вече. Така че, бих казал, съвсем рутинно минаха през конференциите днес, без... При Генчев имаше новина до толкова, че каза, че ще играят, че ще играят Сангаре и Алекс в двамата в нападение и си каза директно нападателната двойка. Тоест няма да се чакат изненади, докато на мен ми хареса, аз спорих с едни млади хора в екипа ни днеска в сайта, които викаха, защо пък казва, че се забавлява на дербито, трябва да си излиза здраво, викам, едното не пречи на другото, бе, защо? Да, не да се забавлява, да се наслаждава, мисля, че беше точно дума. На мен ми хареса. Дербито е наистина да му се наслади, защото един път на година виждаш този стадион пълен в двата цвята, екшън и така нататък. Ако изглежда му се насладиш, не е лошо на всичко това. Хубаво е да го изпитат. Всеки участник дербито е хубаво да го изпита. Утре ще бъде интересно в стартовите 11-торки, колко от тия футболисти, които ще играят, са играли в този матч? Ами, любопитното е, че в отбора на ЦСКА може да се окажат повече. Не бе, аз още говоря, бе. Еми, Флевски, значи Маркович не е играл, Кап е играл, Цунами е играл, Кристиан е играл. Охен е играл. Охен е къде да е играл. Миналите? Пролетта трябва да е играл. Той пролетта беше Флевски. Те го взеха зимата, значи, пролетта е играл. Охен е играл. Кой да е друг? Марин е играл. Асенчо е играл. Митков. Играли са, бе, доста са играли. Един игра две минути. Пуснаха го и го взеха за две минути. Ето е, Джемили, примерно, има да такова. Той игра минута и половина, две. Влезе в историята. Най-абсурдното е, че в цялата тази оскудация на самочувствие в ЦСКА, баш от матча с Левски имат право да си спомнят хубави неща. Да, факт е, че да припомниме пролета. ЦСКА бе навлезъл в тази тежка криза, която продължава и този сезон. Но двата най-лесни матча, казвам го без ирония, бяха с Левски. Но това ирония, той ние го казваме, че даже, ние не го отричам. Аз да не мисля, че го отричам. Втория матч там, наистина, края на първото полувреме спаси ситуацията, защото така го бяха подкарали. Викаш, през 10 минути по-ме бяха 25-та, 35-та, 45-та. И в началото на второто полувреме показаха, защо сме на това далече. Да. Факт, има го този момент, но 3-1 е си, каша, айде, его, тук стана работата. Но като цяло бяха, не знам, явно. Това пак показва, че това дерби си има своите закони и собствени логики и така нататък. Дербито още взето има беззаконие. Да, да, пълно беззаконие, да. Няма. Не, от ССК в криза... Е някакъв чар. Мачар е, бе, как? Двата мача ги взе с различни треньори, което... А те бяха през две седмици. Толкова. Което значи, че имаш и треньорска рокада. За да имаш треньорска рокада в края на сезона, значи си много зле и много си го закъсал. Нали, не издържаха, махнаха маестрото, сложиха за 5 мача Бай Стамен, той ви ушляпа там. Нашото момче Костов, да. Той си стоя. Той си беше и на двата мача едно и също. Гледайте допълнително видеосъдържание от Пресстадиона онлайн, само на сайта maxsport.live.